Здравейте хора, в момента ще снимам още един клип на League of Legends. Пълен жълт, както снимам с OBS, разбрах, че стават, мисля, че по-хубави клиповете. И трябва да се включа Facebook, разбира се. И по-малки се качват за 5-10 минути, че мога да снимам около 15 клипа на ден, да нищо да стане. Зависи много, да. О, баб му... Не се то с мускетър, като го пусна. Те, ако чуете какво правя, играя с просто. Айде да виждаме. Точно така, мускетър, точно така. Охо. И... Трябва да почна да сменим. Ламп. Аха. Добре, еми... Чакаме само да почне, да. Бум! Вместо да пусна тук, да играе с хора на Clash Royale. Москита! Бе, няма ли да това двойно време? Сега да го чакам. Добре. Ставаме замъчето на малко, но нищо. Разликата е из 0. Да, бихвам. Разбира съм, що пък не. Само да не съм изгубил 3, 29 пълно. 19 даже. Съм пък нещо. Не. Без да искам го цъкне. Ще съм аз един идиот. Така да се поръки. Добре, нали да също съм срещу Лукс. Ако се чуете, играем мид, защото ми взеха АДЦ-то, а пък АДЦ мид също не бъде, ще играем мид, АДЦ и те стават. Защо има балон? Честно казвам, аз не съм виждал никога. Пробвай съм един клип на Clash of Clans, но нещо не стана. Добре, айде да просто игра, няма да почне. Стигна мини пецата на 6 и... Той да на трети декарат. Близо? Да, включвам с микрофона. Айде, довиждане. Говори толкова смешче. Да, той побавно не може. Сети са. Ще играя D, не мисля да играя AP. Защото AD по-ми харесва. Той аз бих. Тако ми даш ти. 4 карти на какви? Никакви. Плак. Добре. Аз мисля, че ми правим време. Моята такова. We have 6 turn day 3. Добре, ето да ги пробвим. 1, 2,
Да, 5-6, да? Как точно мога да броя? Просто... Що става така? Го, Пеца! Добре, съсредоточавам се. Ого, значи набихме Thunderlords. Бати. Ако докосна още един път. Ей, бегаш, значи. Ми хора, аз играя с... Уен имаш, когато си скил. Когато си скил шотън. Тук беше се играл, и тук ще бъде се играл. Ето ще иска да умре скорочко. Хората е аз. Ама да набарам един шести и да седет. Ама че да се път пичка от мене. Когато имаш бариера. Добре. Сега това е добре, ако не джунгъл. Аха, Фидълстик, добре. Ще Фидълстик не дойде. Никъде сега. Need a map. О, имаме ескейти. Така. Найс. Ха? Той да също мога го пръсне, да? Какво само идир? Ей, Трончо. Hi. Hello. No wasting time. Аз някой да си бях направил квадрам. Ще. Падна, както днес с Варус. Не само, че имаш бариера, ама мъчи. Shot dangerous. I mean. Нищо ли на кофе?
Blitz, Kane. Why don't attack? Майката с човек, да, хората сме може да убий в момента, но те е тъпен, не знае как. Хайде да пробвай. Дрънци! Като се остана в Ultimate Ranger. Заболява това. Как ли си знаеш, че го направите, бой? Батушка. Полшан пушка. Какви те ще прави си ебият? Ще има 50 000 демидж инстант. Shots dangerous. I need this. Може ли аз can I? Трябва си малко опит с... Block. Of course. Аз имам 5 кила, той има 1. Те да обратното. Никой друг не дава кил, бе. Charles dangerous. I'm not in. I'm in. Damage. Oh, damage. Who needs a map? Без крак, няма ли продължим да търпим, бе? Так пуснеш много яко това, което писам W. Взеш, че го оцелих. Само да видим да влезем. Не джу. Казах, че си поправих фарма. Counter Strike ли? Да. Ще ли аз през крив макарон? Някой ми даде крив макарон. Едната вече му види най-та, бе. Аз ако не бях купил, ще не да има види най-та, да. Аз само не бях купил, това... Целите бъдих, това ще да има види най-та. Зато ти дава ли още апи? Имайка се сега този бют нямам никакво апи, така ли? Shots dangerous. I'm easy, man. Драми. Да, то сказа Counter Strike. Нещо сказа Strike, не. Да. Блок.
Той Magic Shot. Това да кажа Magistica, ама нещо. Отказва. Ми давам Макс. Смисъл, да. Ето днес на последния минути нека да го уби. Си играе с тези неща. Да, това е безсмислено точно в момента, да. Сега 12 минута ще вземем 2 и това. Так. He has been slain. Мами, чука. Сори. Бах ти магалето. You are... Maybe you're lying, no. Get AP items, my... Já quanto tá baixo? Ok. Добре, ще го видя какъв съм нов. Да, също си много е рекламал, да. Найс. Сега ще дай един хубав SS. Айде. I'm coming on. I'm Feather. Let's get him and turn on. That was nice. Don't meet maybe I don't know me. Като замисля, че в началото към 5 минута бях с 14 фарм. Ага, дрънци. Аха. Кой ще срещи ценяте идея? Да, let's fuck him. Can I need it, you guys. Grunty! So dangerous. I'm mean. Точно за това съм мин. Надявам да разделава либаве. Аз ще го взема. Гранци! Вземеш ти гранци. Бариер. Имам да балдъв. Бъв. Блок. Like the boss. Like the
B-O-S. Agora interessa-me. Tu sai também, please, pessoal. Ai, tu sai também com que eu sou bem atriz. Aqui é sequer brinca. Tu ninguém se quiser. Gostei de ver hoje, tu ninguém se quiser. Não é até que ninguém se quiser. É para não metal, mas. Também tu não jogo mais nada. Eu sou chocado com esse cara. Etwa. Etwa na tine. Raptor kok. Bizi porto, da. Tu kako го промени, къде не съм видел. Не. Има support кайта, няма support кайта. Керафо пък не спирам да ги харесвам. Аз имам на място, защо знаете ми. Бурно ламбива. Дрънци. Само не искам никой дрънци. И когато нямаш. Имате. Няма да излица зелих боя мастерите. Че ги с приятеля водя съревнование с липса. Не свърши това, не разбира се. Бум! Баш си. Майка ти! Who need a map? Майка ти! Agora, considero velho que meta pra horário de... Se seja, que ajuda pra vocês, né? Tipo, não sei já това съм взела това беше бимените, мика изкуствено. Ascension взема много насона. Значи, това не съм взела, това съм взела, това не съм взела, това съм взела. Това го взима. Не ме интересува чемпингият. Това го взима. Излиза портала, никой не съм го ползвал. Сега само така си купя нещо. Добре, айде пак да гледам. Взима го. Тук горе-долу, тук всичко съм взимал. Този ред също. Този ред това не съм взимал. Без това също. Без това също. Всичко. Без това всичко. Но и горе-долу ме разбрахте. Много обичам моите точно ултимейти. Ето където ще стои да ги чакам. Добре. Една 20 секунди да ги харесвам и то доста. Лайно, за 3 секунди 26 пъти ще го харесвам. За с 6 такова мога да ги шотна. Мога да ги убия. Хайде, веган. Давай го бе. Блум. Хабла блум. Хора, ако успея да взема на лукса tu или... Не, дал голямо да ключа да се кефи смисъл, да. Но за какво ми е? Ето само. Асист.
Взеха си с две сърили си. Съри. Бахте, като си нема съри. Къри. Те ще идвам нещо. Между другото, аз съм с пижамата от 5 часа. Готвен съм се залягане, както винаги. Ще да се направя така. Дрънци! Аре, Тромчо, аре! Ама нещо си много отворено, Така дивно. Бих се го... Какво ще видя how to fail? О, 4-5. Спокойно бе си. I do know one day far in the world. Да, гадзими ще се купирам. Аз и го взе... А не съм. Не си, ай дай. Ми. Хит дай 5. Сакрифо. Кой сакрифо? Тук не мисля за някакви бла-бла. Да словаш. Брадни са, 10 Батни се смира, ще да ходим мид да фарме. I need farm. Hello, a farm. Не да си изгарят всичките магии, бе! Сериозно ли са? Лукс? Се са базика да сме, да. Ба! Каквито за 4-3, майко! Сма деничка за 80 милиона, 0. Годлайка си годлайк. Никога не остава годлайк с майта. Никога. Сега ми трябва есенс. Също къде бъде толкова много, бе? 20... 5 струми. Добре. Чак на които нямам такова пък. На които нямам. Такова, на които нямам. Едно кулдаун. На които има страшно много смисъл. Нещо къде на уша. Някой друг, например, на Свирмах доста, да. То 30. Колкото можах да направя без бутушки. И фаби. Hello. Чакай, само дрази като кажа hello, бе. Сега шума дело, жива дело, ел. Че ти че мой човек? Ще ме намериш някой ден.
feel. Could no one be a to się jaka to by słowo. Дичайше, моя миришь. Мы разбираться. Ага. Громче. Жгу. Ты смарадва. Да си беше пуснал ти коседното. Why not turtle? Why not turtle? Turtle беше костена. Хора, 2 клипа, надявам се да са достатъчно за един ден. Мисля, да ми харесва тези стримам клипите, но някой гледа. Нищо не е. Так. Някоя друга година. Тук му да начне F. Те без искам. Тук. Да. Виж го е. Сякаш пък няма още един. Всеки нещо един като се изреди с 2, кой ще прави тогава сега? 10 ларда са ти се пак. Оу, не оцели. Айде! Грънци! Скупиш! Давай, Леона, фани ги. Let's get him. Няма пак е. Никакъв. Не, заслужава си го ти. Не, заслужава го ти, да. Ние харесва новата ранкета сега. Да. Защото малко по-малко да вземете малко. Доста. Да, себе си не знам какво да вземе пуснал, но... Защото аккаунта не е мой. Леона Рампейдж! Би трябвало да ме пълно с Силвър 2. Но отново казвам аккаунта, но те е мой. Купи си го. И сега си игра с него. Тогава не ми го крадна и тук пак ще трябва да си нещо. И айде, ще стане Манджас Гръв. Манджас Клинчи. Пак ще умреш. В случай да запусти да се хаби ултимейта. Да само ми кажа, че стане легендарка. Так, ще даната е. Инстант 350 голд. Баби. Не, това не ми свърши работа и това е по-добре. Бе, хора, защо? Не мога да си играят всички герои. По-точно така всички. Абе, цета мид.
Добре, играй с на телефона, докато си играе ранките и напа. 8-3-5-3. Става една тройка. А какво означава тройката? Нищо. I need it. Да. Фъшни човек, имаш Q, аз имаме всичко, ама фъшни не, що пък не. Да, нищо лошо, да. Ти да, да, айде. Да. По-яко нещо да се взема чек. Един... Тъде хора. Един armor penetration item, няма просто. Дрънци. Ами не, ще ме убият, разкрих макарон. Бех съм свикнал да пускам хилка. Let's win a tougher and win. You are going alone. Ало, не, мисля, че те се пишеше. Както пише кюфте. Looks dangerous. I'm in. It's like a danger. Хора, ти най-го обичам да бегам с издрал просто. Пък нещо ти няма смисъл. Пуска ти едно. Аз борна и довършва. Подовършва, разберете ги слово. Пък ма фарм техната. То се замина по живо, по здраво. Аз ми представям, ако бях лутнал, сигурно ще замини веднага. Колко да ми ще ми... Гранци! Перфектно... Да. Да, не мина. Аз. Добре. Добре, хора. Мачкаме. Аз без мана го направих, просто някой се говори. Не. Айде, ти ми по-важно, да. Да, не чувам да е. Ту се басме, бе. Хора, един е изсъдъл, просто няма какво се говори, да. Ти беше права, да. Един е си, айде, GG. Ей бе, 20 точки точно, 20. Така, хора, който иска от вас може да ме добави. Аз мисля да свършим епизода. Така, искам да ви покажа нещо. Вижте какви изкъвния се паднаха. Вода от Twitch. Ряда кино. Той не че е ряда, той е Unavailable, това не ми трябва да го гледам. Той е Unavailable, не знам дали ще го взема. Той е 675.
по-весен сега пък ми трябват още 3 фрагмента само, които скоро ще бъдат при мен. И се чудя лесото за колко време има, пък 40 минути перфектно. Ще колко ми продължи играта, 35, 5 минути съм загубила глупости. Не. Вижте бе, разнообразното матч хистори. Победа 2 загуби. На ранка говоря. 2 загуби, 1 загуба. Победа, една победа, 1 загуба. Победа, загуба. Победа, загуба. Победа, победа. И всъщност имам колко? 3... Добре, хора, това ще е този епизод. И до скоро. Да, не го спрях. Разбира се. И до